Автобус пропадна в дупка на улица в Пловдив. Подробностите веднага. Здравейте, вие гледате онлайн емисията на Трафик ТВ на 27 май. Аз съм Антон Биров. Огромна дупка разби няколко автомобила и автобус от градския транспорт в пловдивския квартал Кючук Париж. Ямата зейна на кръстовището на булевард Александър Стамбулийски и улица Стефан Стамбулов след проливните дъждове. Любителско клипче показва как гумата на автобус се озовава в дупката. Тази сутрин ямата бе обезопасена. Причините за образуването и са няколко, разкри районният кмет Борислав Инчев. Има срутване на подпорни стени на намиращата се там шахта, изпускащ спирателен кран, както и естествени процеси по амортизация на настилката. Още утре ВИК започват работа на опасното кръстовище. Веднага след като асфалтните бази край града заработят, дупките в район Южен ще бъдат запълнени. Най-вероятно на 11 и 12 юни ще бъде изцяло затворено кръстовището и ще се постараем в рамките на 2, максимум на 3 дена, целият участък ние да го оправим, за да може да знаем, че в следващите поне 5 години на този участък няма да има проблем. За целта ще бъде дължина по 10 метра във всяка една от страните на булевард Александър Стамбулийски и Стефан Стамбулов. Ще бъде изцяло фризован асфалта, ще бъдат извършени съответните изкупни работи, ще се слезне на дълбочина най-вероятно около 3 до 4 метра и изцяло ще бъде решен проблема с подмяна на спирателен кран, с изграждане на нови стени на шахтата, с подмяна на капака на самата шахта и с цялостно асфалтиране на този участък, плюс изграждане на минимум 4 дъждоприемни шахти, които да водат за отвеждане на цялата тази вода. Изписаха от болница пострадалите от мелето в село Динг, при което шофьор без книжка блъсна петима души и избяга. Двама са били освободени още с нощи след преглед от лекар, а другите трима са постъпили в Пловдивска болница, но тази сутрин са били освободени за домашно лечение. Сред тях е и 7-месечно бебе. Цяла нощ в селото имаше засилено полицейско присъствие заради напрежение след инцидента. Виновният водач беше задържан от полицията. Малко след 20 часа виновният водач се прибирал след запой при приятели. С висока скорост на една от улиците в махалата помита петима души, сред които и бебе. Удря се в електрически стълб, а оттам в купчина с пясък. Като дойде, брат ми тук легнал, не може да става. Точно тук на нашата улица, на оградата се залепи. Асен е един от пострадалите при инцидента в пловдивското село Динг. Мъжът вървял по тротуара към дома си, когато го връхлита автомобила. И ми сигурно бързо, щом, значи, ме удари, не можах се усета аз. Бърва както върва по тротуара, бусна. Удари ги. И не помня нищо как ме ударил, как съм станал там вече. Водачът на автомобила, който е без книжка, избягал от мястото на инцидента. Малко по-късно е бил задържан. Обяснил на полицаите, че дете с колело изскочило пред колата му, затова се качил на тротуара, където за нещастие имало хора. Доколкото обаче водачът е неправоспособен, по отношение на него, както и на лицето, което, знаейки това, му е предоставило автомобила да го управлява, са съставени актове и ще си понесат съответната административно-наказателна отговорност. Роднините на пострадалите настояват за по-тежко наказание за виновния водач. Според мен трябва да се затварят такива бандити. Той трябваше да се прибере, то не книжка има, пиян. 5 човека ударал 2 малки деца и 3 големи, ще го пуснат. Без наказание, без глоба, без нищо. Кво е това? Хората в ромската махала заплашиха се саморазправа виновният шофьор, ако се върне в селото. Огромни опашки, изнервени шофьори и часове чакане. Такава продължава да е реалността пред КАТ Пловдив. За да регистрират своя автомобил, пловдивчани трябва да освободят целия си ден. Десетки коли задръстиха за пореден ден паркинга на КАТ Пловдив. Пред гишетата за регистрация пък отново се изви опашка от нервни водачи. В 12 часа на обяд там имаше хора, пристигнали още в 8 сутринта и чакали 4 часа на крак. Те така и не знаеха кога ще могат да минат. Водачите са недоволни от начина на работа в КАТ Пловдив и липсата на по-добра организация при приема на документи. От кога сте ви? Аз сравнително отскоро. От 9 часа. Тук има хора шампиони, може от сутринта от 6 часа. Защо според вас върви толкова бавно? Защото не си върши работа както трябва. Блокирали системата няколко пъти. Една от служителките обеща, че няма да почиват, а ми се струва, че почиват. Както виждате, опашката ни върви, значи почиват. Просто съм възмутен, няма. Това не е човешко това нещо. Явно на нещо има нередно, нещо куца. Не знам точно какво. Значи аз съм от 9 часа. И мисълта ми е така, ако чакаме до 4, колкото работят,
как си гарантираме ние в понеделник, ако дойдем, че няма да чакаме пак от 9 до 4? Най-елементарното нещо, което е. Да се направи някакъв ред с записване или с номера или каквото и да било. Моето мнение за цялата работа е абсурдно. Абсурдно. Явно, щом не върват работи тук, трябва или да ги закрият, така да кажем, примерно, като организация, че не могат да се справят. С това е да го оставят на частни фирми това нещо, както по света. Това е територия България, нищо не става от нея. Разследването за секс тормоза на летище Пловдив продължава. Това съобщиха от районната прокуратура за Трафик Нюс БГ. Случаят е върнат за доработване. До тук се стигна, след като ви разказахме как служителят на безопасност полети на пловдивският аеропорт Мария Величкова се оплака от сексуален и психически тормоз, който е оказан върху нея от синдикалния лидер на летището Илия Драгиев. Той отказа да коментира обвиненията. Директорът на летището Щърбанов пък отрече думите на вече бившата му подчинена. Жената бе уволнена дисциплинарно за по-малко от 24 часа. Ние продължаваме да следим темата. Към настоящия момент наблюдаващият прокурор е назначил допълнителна проверка. Очевидно е решил, че се налага събирането на допълнителни данни. Това си е в неговите правомощия. Така че в началото на юни, по-скоро към средата на юни, трябва да имаме произнасяне по тая преписка. В момента се извършва допълнителна проверка по преписка. На този етап вариантите са образуване на досъдебно производство или съответно отказ от образуване на досъдебно производство. Преподаватели от България и Норвегия започват да обучават представители на етническите малцинства, за да изградят мотивации и нагласи за профилактика и лечение на заболявания, които са сериозен социален проблем. Обученията ще се правят в градовете Пловдив, Кюстендил и Стара Загора на достъпен език и с практическа насоченост. От Столипиново ще бъдат обучени 100 човека. Обучението в Норвегия се провежда на групата обучители, които ще обучават ромите по отношение на това какъв да бъде техния подход към хората, които са с ромски етнически произход. За първи път ще има обучени 300 представители на ромска общност и мога да кажа, един от първите проекти, който е насочен към обучение на хората от ромската общност в здравна култура. Основният принос ще бъде насочен към ромската група и ще им даде възможност за една много по-висока информираност за това как да се предпазват от някои заболявания, които са с по-висока честота при тях. Например, спина. Знаете, че в нашата област и в България има пациенти от спина и по-голяма част от тях са от ромски произход. Така че това е един от фокусите. Другото е обгрижването, правилното обгрижване на кърмачето, правилните грижи за новороденото, недопускане риск от появата на вродени малформации поради скучване на близкородствени бракове или по някакъв начин превенция на тези детски малформации, което може да стане с едно добро обучение. Ние мислим, че по този начин можем да им предложим необходимата информация, за да бъдат те самите по-компетентни как да се грижат правилно за семействата си. Това бяха новините от 27 май. Какво се случва в Пловдив и региона, не спирайте да следите в новинарския сайт trafficnews.bg. Бъдете с нашата емисия в понеделник, когато с вас ще бъде Олга Даскалова. Чани ще се радват на слънчев и топъл уикенд. Максималната температура в събота ще бъде 25 градуса, а в неделя 28. И през двата дни градусите няма да паднат под 15. Синоптиците не прогнозират валежи, така че спокойно планувайте разходки и почивки сред природата.